Диапазон Некът. Кой каза? Едно, две, три, четири, пет, шест, седем, осем, девет, десет, единайсет, дванайсет, до дванайсет искам да броите. До дванайсет искам да броите. До дванайсет на бала се разбите. На здраве казвам аз за всички вас. На здраве нека да е за този клас. На здраве казвам аз, коя от вас е палавата мацка на този клас. Thank you.
Беше кара мапу тара мапу че за куда я кисе. Мамо че за куда деба мапу. А Стев, чо? Жал си чанта. Мапу он чанта и сил. Чанта пан. Кай чанта? Стев, чо? Баш карти керова. Сапарата. Сапарата, Аня! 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 Дарю че сърцето е. Мачо очи. Пати много успехи в живота. Пати акариона. Айде да си Ostava, babka, čestit praznik, sin! Totalni šutke stavljaj!
Здравия!
çiçeği bir. Nerede diye. Ако искате, мога да ви смена нещо. Така ракия, ако не пиете за водка. На глас да броим до 12. Хайде! Едно, две, три, четири, пет, шест, седем! Най-вече за вечерените! Дори да съмне, райде! А буди свети за шурга на кънчо! Мъси танци, пазиме дистанция! Дядо Йосо гледа и не ли вакансия? Секси рок ли костюми от агресия? Едега продължаваме специално за дядо Стефан! Цяла вечер не пътва! Я ще ви дядо Стефане! Къде е жив здраво? Дядото да е жив и здрав! Да броите! Тази нощна пола се разбите! На здраве казвам аз за всички вас. На здраве нека да е за този глас. На здраве казвам аз, коя у вас е палавата маска на този глас. И така продължаваме специално за абитуриентите. Най-вече за Стефан. Hajde da se pegore! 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 Hajde da se pegore!
Zali pozdrav od Izo Kosoma. Ajde. Imamo i tam večer mnogo abiturenta toga. Imamo i sam abiturenta. Toga da sedmice i najdušu plan abiturentska večer. Ajde. Имам шепка като слънце, най-добрата на земята. Хем е умна и красива, често болите я бива. Слънце шепката любима, бачка и здраво ти ще има. Нека кареш ми душата. Продължаваме и за камерачиите специално. На живо сме. Само за камерачиите. И сега продължаваме и за Холандия специално. За всички холандци. Искаме живоци. Ajde, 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 ajde,
Yeah.
Edgar, poglašajme za konkurenta specijalno, Svetlo što je muzikalan pozdrav je za njega. Hajde DJ, idete za mrdo do toga. Yeah.
Жарес. Следващия кючек, специално за младежите.
Etka Palata, един златен синджер, 30 грама. И 2000 лева. ЛП 50 евро. От ЛП 50 евро. От дядото 50, 100, 150, 200 и 50 лева. Да е жив и здрав. Дядото и Леля Минка. И Мурат 50 лева. От Кума, от Холандия 50 евро. Babasına benzer çok şeker. Gülüşü var ki ömre bedel. Hastayım sana karabiber. Gülüşü var ki ömre bedel. Hastayım sana karabiber. Karabiber, kara karabiber. Gözleri zeytin, kulağı da şeker. Продолжаем за дядо и за бабата специально. За прекрасную
svoja bićurenta. Sneja se budio, ja mi je svičko, pojedu imamo te. Ja
je naša.